Разбрах, че много хубаво, Анджела, пеете. А можете ли да танцувате български народни хора? Аз съм по-добра певица, отколкото танцорка, но иначе обичам да играя хора. Например? Ти основните ги знам. Право хоро, Дайчево, Пайдушко, Копаница. Дайчево. Я да чуя как танцувате. Дайчево хоро, момичета. Специално във ваша чест, Анджела. Много ми се иска да се хванете с тях. Дали ще можете? Ще можем. Как да опитаме? Добре. Давайте. Няма ли Давай, аз не мога. Браво! Благодаря ви. Надявам се, това са момичетата от танцова школа Нашенци и всеки, който иска да се научи да танцува като тях, всъщност може да се запише при тях. Ти ходиш ли в някаква такава школа? Преди в Америка ходих много и тук по ресторанти, по-скоро фестивали с приятели. И да, с малката искам тя да уча така с нея. Керана, хубавите български хора. Изключително много ви благодаря, момичета, че така отсветихте нашето студио тази сутрин. Надявам се много приятно те изненада. Много приятна изненада, благодаря ви. На мен беше толкова приятно да видя как една американка толкова ненадейно, защото наистина не ти вярвах, че без да репетираш можеш да танцуваш така. Това по сватби, по ресторанти, така човек трябва да е готов за всичко. По сватби, по ресторанти, така си живее толкова хубаво. Анджела, надявам се, уважаеми зрители, и на нас, и на вас да си ни е хубаво, като сме тук, като си тропнем едни нашенски хора, да ни се пълнят сърцата, защото у нас си е най-хубаво. Да. Нали? Със сигурност. Благодаря много за това гостуване. Благодаря.